Професионална гимназия по туризъм „Алеко Константинов“, град Ямбол, празнува своя 60-годишен юбилей. Първият директор на училището е госпожа Стоянка Аркекова. Само преди десетилетия всичко беше една красива мечта. Виждаха я във въображението си, носеха я в сърцата си. Пътят от 4-те класни стаи до нея беше кратък, огрян от лъчи. По него се стъпваше леко, защото имаха криле. Госпожа Стоянка Еркекова е директор на ТХВП от основаването до 1984 година. Учителският колектив. Животът се измерва не с годините, а с дирята, оставена след нас. Вярваме, че нашата преданост и ентусиазъм ще бъдат пример за настоящите и бъдещи възпитаници на скъпото ни училище, когато напускат цветната градина на безметежното ученичество, за да тръгнат по житейския си път. Техникумът по хранително-вкусова промишленост е създаден през 1963 година със заповед на Министерство на просветата и културата за подготовка на кадри за консервната и месната промишленост. – 1969-1970 година. Техникумът е определен за базово учебно заведение към научно-изследователския институт Тодор Самодунов в град София. На 11 декември 1970 година е открита новата учебна сграда с кабинети по всички изучавани предмети, лаборатории по химия, технохимичен контрол и микробиология, работилници, физкултурен комплекс и стол. Свой дял за естетическото оформление на училището имат лауреатът на Димитровска награда Антон Дончев, художниците Румен Скорчев, Тодор Атанасов, Златка Дъбова, професор Бойчо Григоров, изтъкнатите ямболски художници Тодор Ялъмов, Павел Бакалов, Ганчо Арабаджиев, Иван Газдов, картини, дърворезба, пана. Всичко това е част от околната среда, чрез която младият човек се възпитава. Всеотдайният труд и успехите са мерило за самочувствие и основание за гордост. Многобройни са и наградите, с които е отличен техникумът по хранително-вкусова промишленост. Национален първенец за 1971 година по педагогически опит. Сребърен орден на труда 1982 година. Областен колектив първенец. Вторият директор на ТХВП е госпожа Тонка Петкова. Времето не спира своя ход и училището живее с новите промени. Директорът Тонка Петкова полага началото на единното средно политехническо училище за обучение на ученици от 8 до 11 клас. Госпожа Тонка Петкова е директор на ТХВП от 1984 до 1987 година. Учителският колектив.
Третият директор на ТХВП е госпожа Елена Петкова. В учебната си дейност се стремим да засилим самостоятелната работа, колективната дейност и сътрудничество в часа, да възлагаме проблемно-познавателни и практико-приложни задачи, да активизираме познавателната самостоятелност на учениците. Инженер Елена Петкова е директор на ТХВП от 1987 до 1992 година. През 1988 година Техникумът по хранително-вкусова промишленост е награден с орден Кирил и Методий, първа степен, което е доказателство за положените усилия. Госпожа Татяна Петрова, четвъртия директор на Техникума по хранително-вкусова промишленост. Кратък е пътят ни, но колко вълнения, радости и трудности, колко успехи са съпътствали желанието ни да утвърдим своето училище като привлекателно и водещо професионално учебно заведение, повод за гордост и огромна отговорност. Госпожа Татяна Петрова е директор на ПГХТТ от 1992 до 2010 година. Светът се променя бързо и затова творческото претворяване на минало и съвременност съпътстват училищното ни ежедневие. При новите условия на провеждана икономическа реформа, професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм град Ямбол все по-успешно се адаптира и преустройва, като променя и допълва целите и приоритетите си и въвежда нови, по-ефективни и търсени специалисти. Мислим за утре още от днес. Инженер Татяна Петрова. Дълголетието на едно училище е не само основание за празник, но и източник на самочувствие и престиж на учители и ученици, време за равносметка и оценка на изминалия период и изграждане на визия за бъдещето. Инженер Татяна Петрова. – 2003 година Техникумът по хранително-вкусова промишленост е преименуван в професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм. През 2003 година професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм е удостоена с почетен знак Златен герб от Общинския съвет в град Ямбол. Учителският колектив. Госпожа Анна Иванова. В гимназията се работи за въвеждането на нови технологии в обучението по всички учебни предмети, разширява се и се обогатява учебната база, повишава се квалификацията на учителите, за да бъде обучението на нивото на европейските изисквания. Всичко това и в бъдеще ще прави професионалната гимназия по хранителни технологии и туризъм едно от най-подходящите места за освояване на професия. Госпожа Анна Иванова, директор на професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм 2010-2012 година. През месец юли 2010 година гимназията печели проект на тема Успешни практики в областта на професионалното обучение по хотелиерство, ресторантьорство и кетъринг от секторна програма Леонардо да Винчи.
Госпожа Цветанка Николова, директор на Професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм от 2012 година. Погледнем ли назад, виждаме, че Професионална гимназия по хранителни технологии и туризъм е била неизменно синоним на висок професионализъм, буден творчески дух, всеотдаен труд, толерантност и уважение, които превратностите на времето не могат да заличат. Опитът, натрупан в училището ни, е създаван и осмислян от десетки учители и служители. Традициите съхраняват трайното и ценното в педагогическата практика. Те са опорите и връзките, които извеждат и до днес непреходното и запазват българщината, националния дух, култура и идентичност. Госпожа Цветанка Николова. Учителският колектив. Днес, повече от всякога, училището ни е отворено за живота и света. Европа влиза в него със своите технически стандарти и педагогически практики. Това е нашето училище с история и с бъдеще. Госпожа Цветанка Николова. 2014-2015 година. Проект Модернизация. Модернизация на професионалното образование. Изграждане на 2 работилници по готварство и оборудване на работилницата по хлебарство, както и на кабинета по сервиране. – 2016-2017 година. Усъвършенстване на практическите знания и умения чрез професионално-образователен стаж в реална работна среда в областта на туризма. Проект Усъвършенстване на практическите знания и умения на учениците чрез професионално-образователен стаж в реална работна среда в областта на туризма. Маса, Италия. Учебни практики. – 2018-2021 година. Проект Обичам моето училище. През учебната 2021-2022 година Професионалната гимназия по хранителни технологии и туризъм е преименувана в Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов. Гимназията работи по национална програма „Иновации в действие“. С решение номер 584 от 20 август 2020 година на Министерски съвет, гимназията е в списъка на иновативните училища в Република България. – 2022 година. Награди и грамоти. Грамота за принос в утвърждаването и развитието на Асоциацията на училищата по ресторантьорство и хотелиерство. Награда за развитие на интелигентния туризъм в България в категория Училище по хотелиерство и ресторантьорство. 2023 година. Награди и грамоти. Първо място за най-добър млад сервитьор в регионално състезание по професии към Министерство на образованието и науката. Благодарствена грамота на Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов за принос в съвместното сътрудничество и високия професионализъм при подготовка на кадри в областта на туризма. 2023 година. Проекти. Проект по програма Еразъм Плюс в
помощ на професионално и личностно развитие на ученици и учители, одобрен от Националната агенция в България и финансиран от Европейската комисия. Провежда се в две образователни мобилности. Мобилност 1 на група от 20 ученици и двама придружаващи учители от гимназията, които са взели участие в образователна мобилност в Тенерифе, Испания. Мобилност 2 на група от 6 учители, които са взели участие в курс за повишаване на компетентността в сферата на дигиталния маркетинг в партньорската по проекта организация в Тенерифе, Испания. Ние вярваме, че богатите традиции на нашето училище да се работи и учи в атмосфера на взаимно доверие и обич и ежедневно да се търсят нови пътища към професионалното усъвършенстване ще бъдат запазени и обогатени. Пренесената през годините приемственост, обогатена от опита и традициите, от новаторското вдъхновение и от творческия ентусиазъм да се изпращат личности, способни да оставят себе си във времето. Професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов продължава пътуването си към бъдещето. Презентацията по повод 60-годишния юбилей на Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Ямбол, изготви госпожа Пепи Данева.